тук вече е доста по-оправено. Как се вижда доста заравнен пътя, как се вижда по контура като цяло. 40 караме в момента. 40 ли караме? Бато, добре сме. Значи това отдолу от Кръстевич се движим в момента нагоре посока хижата. Това са първите 2-3 км, което са изкачването, които са общо 14 км. За сега пътя е доста по-оправен, заравнено, запълнено. Доста добре. Сега тук имаше малко по-гадни моменти, които и тук са заравнени и те. Той е разширен, брат. Той е разширено, да, доста е разширен. Това вече мога минава 2 коли напред и назад съответно. Тук може трета да вкарам. Да, не. Всъщност що пада, не? То, как гледаме, доста оправено това тук. На който му се гледа 10 минути клипче, заповядайте ми се да снимам целия път. Да може да си имате представа какво се случва нагоре. Тук сме някъде 4-тия вече километър. Но е доста равнинно. 60. Са 60 ли караме? Да. Смятай. Така, все пак имайте преди, че сме сега в четворка. Не пускате по-ниските коли тук с 60, моля ви са, защото ще ви окапят пломбите. За сметка това сме пълни с дървен материал. Но пък сме отзаре пълни с